откровение тази пропуск и в водите, които израстваме, за да може един ден да станете верни чада на църквата и достойни граждани да помагате на своите родини, близки и приятели. Благодаря на госпожа Албена Дамянова и на госпожа Елена Ангелова, които се потрудиха за организирането на това празнично мероприятие. Благодаря на господин Иво Иванов, кмет на община Лом, който винаги е сред нас, макар и многото ангажименти, но пък ето, че и днес отдели време, за да бъдем тук във Божия дом заедно, да прославиме Рождеството на Спасителя Господа нашего Исуса Христа. Благодаря на всички вас, които присъствахте, които взехте молитвено участие на Светата Литургия и които останахте, за да споделиме тази духовна радост. Честито Рождество Христово, честита да бъде и новата 2012 година, да бъде сборна, изпълнена с много любов, мир и духовна радост. Божието благословение да бъде над всички вас и над вашите домове. Уважаеми съграждани, благодаря ви за това, че се сетихте да се съборния храм на Светение Богородично. Благодаря на тези чудесни деца за това, че ни вдигна душите. Пожелавам ви през тези светли дни много сили, търпение, здраве и през новата 2012 година. Действително, община Лом да има повече години и други неща. Благодаря на тези деца за това, че ни храни.